Здравейте на 9 ноември. Това са новините на телевизия Черно море. Аз съм Радослава Христова. И Варна се присъедини към националния протест срещу новия закон за социални услуги. Стотици дойдоха пред катедралния храм с искане за неговата отмяна. Недоволните заявиха, че промените в закона нарушават човешките права. Протестът е организиран от представители на Сдружение Родители Обединени за децата. Да се отмени закона за социалните услуги, както и промените в още 28 закона, поискаха на протест пред катедралния храм Успение на Света Богородица във Варна представители на Сдружение Родители Обединени за децата. Според родителите, промените в социалните закони прокарват принципите на спряната стратегия за детето и обезличават ролята на майката и бащата в семейството. Проблема в случая е, че според промените, според новия закон за социалните услуги, 70% от българските деца попадат в графата в риск. Дете в риск е толкова широко понятие, че дете в риск може да бъде от дете, което е така сега си играе тук и може да падне, до наистина малтретирано дете. Сега много хора казват, добре, какво правим с малтретираните деца? Имаме си прекрасни закони и сега, които нямат нужда от промяна, които просто трябва да се спазват. Затова сме на улицата. Протестиращите заявиха още, че новите текстове на практика властяват НПО-тата, които ще иземват държавни функции и ще могат да налагат задължителни социални услуги. Вече има реални случаи на извеждане на деца и от училище с полицаи като престъпници. Както случаят в село Балша, детето е изведено, все едно е престъпник. Това, освен че е стрес за детето и за родителите, го поставя после в една такава ситуация и с учениците му, с приятелите му и става обект на, както случая тези деца, цяла България вече говори за тях и знае за тях. Търговията няма място в социалната политика на държавата, каза Петя Борисова. Проблема е, че се допуска подаването на анонимен сигнал. Проблема е, че анонимният сигнал може да бъде нереален, но се допуска свикването и събирането на този мултидисциплинарен екип и това се случва до 24 часа с разрешение на директора на дирекция социално подпомагане. Другия проблем е, че се допускат частни организации да бъдат доставчици на социални услуги, което вече, щом е намесен един частен интерес, там вече можем да говорим за търговия. Новият закон се очаква да влезе в сила на 1 януари до година, а междувременно, докато не бъде отменен, протестите ще продължат категорични с организаторите. Между 1 400 000 и 1 600 000 годишно са случаите на остри респираторни заболявания у нас. Според специалистите, сега е момента да се постави противогрипна ваксина. С настъпването на есенно-зимния сезон броят на болните се увеличава. Лекарите съветват, ако се възползваме от противогрипните ваксини, да го направим сега, защото след поставяне на ваксината са нужни 3 седмици, за да може организмът да изгради имунитет. 4 щама на грипен вирус ще ни атакуват тази зима. Това са Бризбен, Канзас, Колорадо и Пукет. Все още не е ясно кой от тях ще ни разболява най-много, но предположенията са за Канзас. Обичайно грипната вълна в страната ни ще дойде в края на ноември, а епидемия може да се очаква през януари. Третата сливица, така наречената, може да бъде премахната във всяка една възраст. Това каза доцент Георги Илиев, специалист ушинос гърло. Той уточни, че всяко дете има трета сливица, но не на всички тя създава проблеми. Затрудненото носно дишане е най-важният симптом, който налага изваждането на третата сливица пред децата, каза специалистът по ушинос гърло доцент Георги Илиев. Той уточни, че когато сливицата е малка и не пречи на дишането, оперативната намеса не е необходима. Това е една хипертрофирала, увеличена по обем тъкан, маса, която е именно зад носната кухина и запушва носната кухина със съответно основен първи симптом за затруднено носно дишане. Такива деца често спят с отворена уста, хъркат и в по-тежките случаи има изразени апноични паузи през нощта. Друг основен симптом, който налага оперативно отстраняване на третата сливица е сериозния отит. То е осложнение на третата сливица и представлява запушване на евстахиевите тръби. Когато няма достатъчно навлизане в средното ухо на въздух, се получава вакуум, отрицателно налягане в средното ухо. И вместо да имаме еднакво налягане на въздуха пред
и зад тъпанчевата мембрана, се получава ситуация, в която благодарение на отрицателното налягане се извличат течности от кръвоносните съдове в средното ухо и се натрупва сериозна течност. Това осложнение води до временно заглъхване на ушите и намален слух пред децата. Това състояние обаче е временно и след отстраняване на проблема нормалният слух се възстановява. Честото боледуване вследствие на инфекции и незрялата имунна система при децата е причина за проблеми в тонзилите, каза още доцент Илиев. Той уточни, че премахването и на другите две сливици се налага само когато детето боледува от чести гнойни ангини. Расте броят на започнатите нови сгради и на издадените разрешителни за строеж във Варна, данните за третото тримесечие на 2019 година. През третото тримесечие на 2019 година местните администрации във Варненска област са издали разрешителни за строеж на 203 жилищни сгради. Спрямо предходното тримесечие, издадените разрешителни за строеж на жилищни сгради се увеличават 40%. Броят на жилищата в тях с близо 60%, а общата им застроена площ 19%. Издадените разрешителни за строеж на административни сгради се увеличават с 25%. В сравнение с третото тримесечие на миналата година, издадените разрешителни са повече с 33%. Броят на жилищата в тях с 51%, разгънатата им застроена площ 26,4%. Така Варна се нарежда на второ място в страната след София с най-голям брой издадени разрешителни за строеж на жилищни сгради. Към момента във Варненска област се строят близо 140 сгради. Над 20 фотографии, показващи велосипедите като арт-обекти, подредиха възпитаници на Общински детски комплекс Варна. Фотографската изложба е подредена в фоайето на регионалната библиотека Пенчо Славейков. Експозицията е посветена на Варна, европейска столица на спорта. Ученици от Варна представиха велосипедите като арт-обекти. Те подредиха повече от 20 фотографии в фоайето на регионалната библиотека Пенчо Славейков. Експозицията е част от събитията, посветени на Варна, европейска столица на спорта и е дело на талантливите възпитаници на Елвира Георгиева от школа Позитив при Общински детски комплекс Варна. Решихме да отидем и да поснимаме на определена тема. Докарахме колело, даже взехме една туба с вода да направим една локвичка, защото времето беше разкошно, слънчев ден, нямаше как да намерим някаква локва, а искахме да направим отражение. И така мъкнахме с себе си вода и велосипед, разбира се, и се опитахме. Както виждате, тук има и в морската градина снимки, има и на морската гара. В изложбата има цветна и черно-бяла фотография. Имам две снимки. Едната се казва в огледалото, а другата отражение. На едната снимка, която е ето там, бях ходила в морската градина с моето колело и бях снимала в едно отражение до фонтан, така че локвата беше естествена. Бях горе-долу откраднала идеята от предното ни ходене за снимане на колелета, но все пак се получи много добре. Видях, че когато госпожата изсипа вода и имаше хубава локвичка, видях, че има едно, така да кажем, прекрасно отражение и реших просто да го снимам, без да имам някаква идея за това и предполагам, че се получи много интересно и хубаво. Много обичам да карам колело и морето много обичам и реших да снимам велосипеда си пред морето. Вълните бяха изпръскали малко вода и се получи като отражение. За повечето от учениците, участвали в инициативата, фотографията е начин да изразят себе си. Повод да излязат сред природата в търсене на емоции и чувства. Защото фотографията е магия и дори философия. Това ми е нещо като хобби. Понякога даже без никаква цел излизам с телефона, понеже нямам професионална камера, излизам и снимам някакви случайни неща, без да знам, те се оказват професионални понякога. Харесва ли ти да снимаш? Аз харесвам много да снимам. Какво ти харесва най-много да снимаш? Аз много харесвам да снимам планини, пещери и някакви други природни забележителности. А значи обичаш и да пътуваш из България? Да. Как се чувстваш, когато снимаш? Чувствам се сред природата много жива, свободна. Много ми харесва да снимам. А това ли правиш в свободното си време, вместо да си на компютъра? Да.
Излизам навън, разхождам се по плажа през лятото. Есента ходя в гората. Много е красиво, есената гора, всичко е шарено. В школата учениците изучават основите на фотографията и обработката на снимки. Много от младите фотографи имат награди и отличия. Министър-председателят Бойко Борисов пристигна в Сърбия, където участва в официалната церемония по откриването на автомагистралния участък по коридор номер 10 от българската граница до Ниш. Дължината на трасето е 86,9 км, като изграждането му започна през 2011 година. И ние, като германците, можем да кажем, че Берлинската стена между България и бивша Югославия днес пада. От днес Сърбия има пристанище Варна, пристанище Бургас и до центъра на Истанбул няма светофар. Зави премиерът на официалното откриване на новоизградения участък от автомагистралата. Следват още новини от света. Вижте. Канцлерът на Германия Ангела Меркел в събота призова Европа да защитава демокрацията и свободата, когато страната отбеляза 30 години от падането на Берлинската стена, като предупреди, че подобни постижения не трябва да се приемат за даденост. За тържествена церемония в църква върху бившата ивица на смъртта, която разделяше изтока и запада, Меркел заяви, че Берлинската стена ни напомня, че трябва да изиграем своята роля за свободата и демокрацията. Испания ще гласува на четвъртите поред парламентарни избори за 4 години и втори за последните години на фона на недоверието на избирателите и новата кампания за независимост на Каталуния, които засилват влиянието на крайната десница. Санчес се изправя в битка с петима други претенденти за премиерския пост. През последните дни той се опита да привлече колебаещите се и центристския електорат, като заяви, че ще се фокусира през следващия си мандат върху икономическите проблеми и чрез втвърдяване на своята позиция към каталунските сепаратисти. Останете с спортната емисия, която започва веднага след новините. Така се разделяме. Такива бяха новините на телевизия Черно море на 9 ноември. Спокойна вечер, уважаеми зрители!